Днешната лекция е малко по-различна. В началото съм поканил господин Петър Иванов, който е главен изпълнителен директор на Американската търговска камара в България, да представи дейността на камерата. Той ще ви поговори за корпоративната и бизнес дипломацията от гледна точка на човек от практиката. И се надявам всичко, което сме говорили до от началото на семестъра, да го видите в практическата перспектива, т.е. в реалния бизнес, как се случва. Господин Иванов е подготвил и презентация, която ще сподели на своя екран, така че вие ще виждате, мисля, че още от сега би трябвало вече да виждате слайдовете от презентацията. Господин Иванов, за мен е изключително удоволствие да ви представи, да бъдете наш гост днес в нашата лекция по икономическа дипломация на студенти от специалност международни отношения и политология, също има студенти в този поток в УНСС. Ако го желаете в началото, може да ни се така да кажете няколко думи за себе си, да ни се представите. Вие споменахте, че сте имали позиция в Microsoft преди това. Имате думата, заповядайте. Много благодаря, господин Ралчев. Първо, за мен е чест да бъда днес с всички вас. Има срещи, които никога не отказвам, и това са срещите с студенти, особено тези, които им предстои да представят държавата ни по света. Аз идвам от корпорациите. Почти 20 години имам опит като изпълнителен директор на Cisco Systems, Microsoft, преди това, преди много години на Tricom и US Robotics. Все американски корпорации. Работил съм както в България, така и в Централна и Източна Европа. Живях около 2 години в Лондон и отговарях за стратегията и планирането на Cisco Systems по света. Това, което мога да кажа, е, че контакта с млади хора ни дава нова енергия, особено във времената, в които живееме. И вие сте бъдещето на тази държава. И това, което ще ви кажа преди да започна да ви говоря по същество, е, че днес ми се случи една много интересна история. Чаках един куриер да дойде и изведнъж с учудване видях, че човека, който дойде, беше около над 70 годишен, възрастен човек, и аз го попитах: е, точно вас ги намериха да изпратят в тази ситуация? И той ми каза следното: знаете ли, господин Иванов, когато Наполеон е бил обграден при Ватерло, един от неговите генерали на гвардията е получил писмо от обкръжилите ги англичани и руснаци, че е по-добре да се предадат, за да не се пролива кръв. При което този човек отговорил, това всичко се случи точно днес, е отговорил: ветераните умират, а не се предават. Така каза за неговото посещение, но ви го разказвам това, защото този възрастен човек днес ми даде такава енергия, с такова настроение правеше това, което прави, очевидно да си помогне с компенсията, която прави, че бих искал повече млади хора да имат неговата енергия и така да възприема ситуацията, в която всички живеем, и заради която аз сега трябва да ви се представям през някаква камера и екран, което въобще не е същото. Ние хората сме социални животни и точно както други социални животни не можем един без друг. Така че предварително се извинявам за това, че ще трябва да не ви гледам в очите, но това е ситуацията. Да ви разкажа малко за AmCham Bulgaria. От 3 години и половина съм главен изпълнителен директор за Американската търговска камера в България. Това не е някакво NGO издружение, което тук сме решили да си направим. По принцип, американските търговски камери има в повече от 160 държави. Някои от тях, като тази в Германия, например, са над 110 години. Ще ви обясня как всичко е започнало. Преди около 100 години, когато Америка въобще не се е интересувала от Европа, американският бизнес е решил да дойде на стария континент. И когато са дошли, те са видяли, че всичко е различно и че за да се прави бизнес в Европа, трябва съвсем други правила. Както виждате, първата камера AmCham, която е отворена е в Германия, а не в Англия.
По проста причина, че в Англия не е имало нужда, тъй като езика е същия, правилата са били същите, там е било много лесно за американския бизнес да започне, докато в Германия е било абсолютно непознато. И така е създадена първата AmCham в света. А в момента в Европа има 43, обединени в една организация, която се казва American Chambers in Europe. Имаме Американска търговска камера към Европейската комисия, т.е. имаме Белгийска, имаме отделно към Европейската комисия. Българската и повечето източноевропейски камери са създадени преди около четвърт век и причината е много ясна, заради желязната завеса и ситуацията с изтока и запада преди. И студената война, разбира се. Това, което правим е диалог с институциите, правим бизнес дипломация и последното нещо, което се случва при нас е, че доста често хората смятат, че ние сме най-влиятелни в политиката. Нашата работа не е политика, но понякога се случва и това. Днес дневния ред ще бъде много прост. Първо ще ви разкажа, аз започнах вече за AmCham Bulgaria, после какво точно правим, след това какво правим за бизнеса и последно да направим да ми зададете някои въпроси. Няма неудобни въпроси, очаквам от вас всякакви и ще отговоря на всички. За AmCham Bulgaria вече сме на 25 години, имаме 330 компании, от които само около 34% са американски, другите 40% са европейски и от други части на света и останалите са български. Имаме изпълнителен борд, аз съм член на борда със съвещателен глас, заедно с търговското аташе на Американското посолство, който също като мен е член на борда без глас. Те са 12 души от най-големите корпорации, за които сте чували. В момента имаме от тях около 8 американски изпълнителни директори на американски компании, които са представени в България. Също така имаме и двама души от български компании в борда в момента. Имаме 7 комитета. Комитетите са белите дробове на камерата, защото те работят по индустрии. Имаме финансов комитет, дигитален комитет, здравен комитет и така нататък, да не ги изброявам всичките. 4 работни групи и 7 души екип към този момент. По принцип трябва да сме 8 и много скоро ще бъдем 8. Приоритетите ни са ясни. Това е върховенството на закона, защото без него не може да се прави никакъв бизнес в никоя държава. За ваша информация, България е на 74-то место по усещане за корупция, което не е много добре за върховенството на закона. Това е най-лошото место в Европейския съюз. Румъния е на 71-во, но това не е повод за гордост, както виждате. На това ниво на корупция се намират държави като Тунис, като Зимбабве и други подобни. Така че въобще не трябва да се... Вижте как звучи различно, когато кажеш, че си на 74-то место, най-лошото в Европейския съюз, но когато се сравниш с Африка или някои други държави от развиващия се свят, разбираш, че нещата не са добре. Нашия приоритет е точно в тази връзка е устойчива бизнес среда, предвидимо законодателство, и най-вече възможност за развитие на бизнеса без значителна промяна или непрекъсната промяна в условията и правилата на правене на бизнес, нещо, което също не е в прекрасно състояние. Фокусът ни е върху здравеопазване, енергетика, дигитална трансформация, образование и пазар на труда. Така мога да ги дефинирам. Какво правим? Говорим с институциите, т.е. с правителството в България, с президентството, с въобще на ниво Централна и Източна Европа. Имаме контакти с Европейската комисия, с комисарите, както и с нашите колеги от US Chamber of Commerce, които ни представят на Сената. Имаме едно посещение във Вашингтон, едно в Брюксел. Говорим за трансатлантическия диалог, който в момента е малко в застой, но знаете, има президентски избори и ще видим как ще се развият нещата. Правиме конференции, бизнес закуски, кръгли маси. Аз шегувам, че понякога ние сме като туристическа организация, но човек не трябва да подценява. Говорихме за това, че ние сме социални, хората сме социални животни и контакта, живия контакт на тези конференции е изключително важен, както разбирате в момента това не се случва.
Изготвяме позиции и становища, с които помагаме на бизнеса да постига целите си. А също така се опитваме да влияеме върху законодателството, така че то да не спира правенето на бизнес в държавата. Имаме комуникация вътрешна между членовете и външна въобще към заинтересованите страни. Какво не правим? Не манипулираме партньори или обществено мнение, с това не се занимаваме, не сме протежете на посолство на САЩ, те не плащат нито един лев за това как се издържаме, за разлика от някои други NGO-та и търговски камери. Не правим услуги за услуги, т.е. разбирате какво искам да кажа, предполагам. Диалога, който правим, защо е необходим? Оказва, че в много случаи ние представяме нашите членове по-добре, отколкото те самите. По принцип, когато те са обединени в една организация, така се зачита на 330 компании, а не на отделни компании, които могат да го правят с персонален интерес. Нашите приоритети са геостратегическата ориентация на държавата, да бъде насочена към ценностите на демокрацията. Знаете, че нищо по-добро към момента не е измислено. Т.е. свободния пазар. Връзките също така за България стават изключително важни в областта на отбранителната индустрия, тъй като виждате, че организации в тази посока като НАТО вече не са това, което са били. Говорим за 5G, за дигитализацията и за това как света се променя. Говорим за дигиталната икономика и мисля, че това е бъдещето на държавата ни, защото когато си малък, трябва да правиш продукт за света и дигиталната икономика ти дава тази възможност. Как се води диалога? Официална кореспонденция, разбира се, по нашите събития, съвместно планиране и участие в различни конференции. Това, което в момента ние правим също е, аз пътувах както с премиера, така и с президента по две инициативи. Едната беше посещението му при текущия президент на Съединените щати Доналд Тръмп, а другата беше посещението на президента ни Румен Радев сега наскоро на една инициатива, която се казва Три морета. Тази инициатива не е България на Три морета, не си мислете това. По-скоро става дума за малък Маршал план, нещо подобно, където Съединените щати искат да се инвестират в инфраструктурата на източна Европа, т.е. от балтийските страни до България. И тази инициатива може да развие много нашия регион, защото Европейския съюз е хубаво нещо, но инфраструктурата в западните държави е изградена след 49-та година, докато при нас все още, ако тръгнеш от Талин до Атина, ще ти отнеме може би 10 дена. Докато от Амстердам до Лисабон са буквално часове. Продължавам натам. Имаме много добри отношения с Американското посолство, както може да сетите, но не се сещайте, защото такива не са били винаги. Имаме удивителна посланничка. Тя е от кюрдски происход, което само по себе си говори. Единствената жена, кюрд, въобще единствения кюрд в State Department. Уникален човек, имам честа да я познавам и това е нейното представене, което сме направили. Тук аз се опитвам да модерирам нещо, но да ви кажа, тя няма нужда от модерация. Изключително ерудиран човек, изключително образован човек, наистина човек, който познава България и за мен е изключително удоволствие да я срещам винаги. Тук сме заедно с нашия президент, който работи за AES. AES е една голяма фирма за производство на електричество, американска. Той е французин, но живее в Белгия, но е президент на нашия борд. Има мандат от 2+2 години, за да ви кажа малко и за структурата ни. Това е закуска с премиера, който добре познавате. Както виждате, тук е в добро настроение. Това е, когато говорим за трансатлантическите отношения. И това се случи точно преди около година. Във връзка с закупуването на самолетите F-16, България направи стратегически избор да използва за първи път американско въоръжение и да имаме партньорски отношения за следващите 10 години в областта на отбраната. Общо взето, сега ако сам не се защитиш, няма кой да те защити. Това са малкото неща, които искам да кажа. Това е посещението пък при президента Тръмп. Човека с очилата е главният изпълнителен директор на Google за държавния сектор.
Тук имахме кръгла маса с българското правителство, което беше с премиера. Това са 30 изпълнителни директори на топ компании от поне 4 индустрии на Америка. Имаше разговори в посока за инвестиции в България. Ако искате повече подробности, мога да ви разкажа. Стигаме така или иначе до последните слайдове, които са бизнес дипломацията. Защо е необходима тя? Необходимо е, защото макар, че ние се считаме за пазарна икономика, България все още имаме път да извървим до тази пазарна икономика. Основният проблем изпънка за това е тъй наречената корупция и върховенството на закона. Когато нямаш върховенството на закона, никой не може да прави бизнес в пазарна икономика и това е голям проблем. Ние даваме също така насока в каква посока бихме виждали развитието на България, в кои сектори. И тук искам да кажа, че секторите са важни, но и начинът по който се прави бизнес също е много важен. Индустрията трябва да е продуктивна, да е иновативна, което има много какво да се желае за нашата индустрия. А също така вече се говори, че индустрията трябва да бъде френдли, т.е. който се включва и зелената енергия, но не само. Това е каква е културата в компаниите, как хората започват работа. Знаете, че все още ако го питаш един млад човек, искаш да работи за голяма корпорация или българска корпорация, знаете какъв ще бъде отговора и причината за това е културата. Работиме много с това да се развива тъй наречената иновативна общност на предприемачи и стартапи. По принцип в България предприемачеството е лоша дума. И обучението по предприемачество все още не е на необходимото ниво. Децата в други държави започват да учат предприемачество още в училище. И по този начин мислят за бъдеще, защото предприемачите движат тази пазарна икономика, никой друг. Трябва да знаете. Ние имаме диалог с правителството, разбира се, изграждаме отношения с всички институции и обикновено нашия глас се чува. Защото ние сме втората по големина камара в България международна, но може би сме една от най-влиятелните. Също правят и нашите колеги на ниво Брюксел. Имаме AmCham към Европейската комисия, където имаме 48 души и те влияят на ниво Европейски парламент. Нещо много интересно, не знам дали знаете, че Америка стимулира инвестициите в не само на американски компании в България, но най-вече на български компании в Съединените щати. Нашия бизнес е все по-зрял. Тук в ляво виждате Иво Константинов, това е търговското ни аташе в Америка. Има една програма, която се казва Select USA, Изберете Америка, с която Америка дава средства на тези, които искат да отворят и съвети, юридическа помощ, както и информация за различните щати, за да могат компании от всякъде по света да идват и да инвестират в щатите. Все повече виждаме това. Тук сме точно на такава конференция, където сме поканили българския бизнес, който вече е успешен в Америка, да говори пред останалите. И виждаме все повече тази тенденция, което е супер, супер добре. Въобще не трябва да се гледа на България като на Гринфилд, както е било преди 30 години. В момента България има достатъчно зрели корпорации, които са световно известни. И точно това ние рекламираме също. Това е пък една конференция, която направихме с колегите си от AmCham Израел за иновации и предприемачество. Тук виждате сина на Шимон Перес, Хеми Перес, виждате шефа на Intel Яниф Гатри, чийто баща е от Пловдив. Изобщо смятаме, че България и Израел имат много неща, които може да работят заедно. И Израел е една от държавите, които най-много, е привлякал най-много американски инвестиции. Ние сме малки нации и това, което Хеми Перес, например, каза, защо иновативната общност в Израел е успешна и защо Израел е успешен? Той каза много просто, защото когато правиме нещо, не го правиме за Израел, а го правим за света. И мисля, че това е един добър, една добра поука за нас. А неговия баща е написал едно изречение, което е важи също за нас и то е изключително важно. Нещо, което ние трябва да се научим. Първо да вярваме в себе си,
да вярваме, че може да постигнем всичко, нещо, което понякога ни липсва. Той е казал, че няма место за малки мечти. Ако имаш малка мечта, няма нищо да постигнеш. Ако имаш голяма мечта, това е начинът да постигнеш много. Сега, това, което се случва в текущата ситуация, тя е доста особена, знаете. Изглеждаше, живееме с това нещо още известно време. Аз казвах в няколко интервюта, че причините за тази криза не бяха фундаментални, т.е. нямаше икономическа криза, финансова криза, но от страха на хората и от затварянето на всичко се създадоха такива причини. Затова, според мен, както бързо тя дойде, така и бързо ще си отиде. И ние трябва да се научим да живеем по нов начин. Не знам дали всичко това е някаква теория на конспирациите, но може би трябва да се замислим, че всички ние трябва да помислим как сме живяли преди и как трябва да живеем от сега нататък. Всички ние ни липсват неща, които преди сме имали и не сме замислили колко лесно сме ги имали. Така че е хубаво да помислим всички. Това, което правим обаче, е спираме някои протекционистични мерки, които държавите се опитват да налагат и да спират общия пазар на Европейския съюз, пък и глобалната търговия. Видяхме такива опити и в България, за което работиме с институции като Европейската комисия, US Chamber of Commerce и въобще успяхме да адресираме два или три случая от подобни разчиствания на пазара от локални производители, които се опитват да под претекцията на коронавирус да не допуснат конкуренция. Така че в момента ние сме направили повече виртуални събития, отколкото реални миналата година. Имахме срещи с много интересни хора и ще продължаваме да ги имаме. В момента това, което лошото на работата, която е виртуална, е това, че работиш непрекъснато. Не знаеш кога си свършил да работиш или да учиш. И когато си вкъщи и работиш от вкъщи, се случва така, че работният ден не свършва. Затова това, което се случва сега, е работим 24 часа, буквално всеки ден. И координацията и комуникацията стават изключително важни и разбираме колко много сме могли да комуникираме, когато се виждаме лице в лице и колко малко успяваме, когато не се виждаме. С това ви направих една много-много повърхностна, едно много повърхностно представяне на това, което правим, но по-важното за мен днес е да ми зададете въпроси и това, което казах на вашия доцент, когато започнахме, искам много вие да работите това, за което учите. Наистина, защото вие ще представите тая държава пред света. Знам, че това не се случва винаги. Знам и съм срещал нашите дипломати по света, че не винаги тези, които са учили за това, отиват да правят това. И според мен това трябва да се промени. Това е, което имах да ви кажа. Идваме, извинете, до една интересна тема, която всички следим. Това са изборите за президент в Америка. Знаете, в момента Джо Байден води, но нещата може би никога не са били толкова неясни. Никога от 120 години не е имало такава избирателна активност, каквато в момента има. И интересното е, че това, което мога да ви кажа, е, че със сигурност изборите са справедливи. Със сигурност няма манипулации, независимо какво слушате. Тази е, може би, най-старата демокрация в света на 250 години почти. Тя е особена за начина, както е направена избирателната система, но нищо по-хубаво не се измисли. Идеята е такава, че да могат да бъдат представени всички щати. Не забравяйте, че Съединените американски щати са щати, които имат свои правила, свои закони и са на практика като независими държави, така че не може нито един от тях да не бъде представен. В някои щати живеят само 500 000 човека, в други живеят 40 милиона, като Калифорния. Затова е точно изградена тази система. По-важното е какво ще се случи за нас, за България. Аз не казвам кой от двата кандидата ще бъде по-добър, но ще ви кажа, че който и да изберат, според мен, един от големите съюзници на Америка в момента на Балканите сме ние, заради ситуацията в Турция, заради ситуацията в Западните Балкани,
заради влиянието на Русия. Неизбежно ние ставаме един от големите партньори на Америка. Знам, че имаме носталгия към Русия. Аз самия съм бил дори гражданин на тази държава, защото съм роден бил там, по-точно в Съветския съюз някога. Но мога да ви кажа със сигурност, че Америка никога не е бил враг на България. Някои други са ни слагали в кошницата на враговете на Америка. Може би не сме били толкова значими за Америка, но в момента ние ставаме все по-значими. И ако президентът Тръмп спечели, той предпочита да прави директни отношения с държавите. Знаете, че не признава Европейския съюз и НАТО. Знаете, че неговия фокус е директна комуникация. Бих казал, че това за нас не е толкова лошо, ако си замислим. Ако пък Джо Байден спечели, също има преимущество, защото той ще възстанови диалога с Европа, ще възстанови трансатлантическото сътрудничество и НАТО ще влезе отново в силата си, в която е била. Така че повече геополитически не бих казал кое е по-добре за България. Мисля, че и двете неща, нека да избере американския народ, пък тогава ще говорим. Но е доста интересна над преварата. Знаете, всичко може да се случи, макар че в момента водят демократите. Както виждате, има пълен паритет и в Сената, което е доста интересно. Също никога не се е случвало. С това не искам повече да ви занимавам с глобалната политика, а искам да чуя вашите тук локални въпроси, които може би ще бъдат доста интересни. Имаме ли въпроси вече, Дани, да не ми кажеш сам? Ами аз не виждам в системата написани, но колеги, не се притеснявайте, осмелете се да задавате въпроси. Аз съм сигурен, че всеки един от вас има какво да попита. Господин Иванов, виждате, че той е с уникален опит, както корпоративен, така и в специфично в сферата на икономическата дипломация, така че ще се радвам да бъдете по-активни и да задавате въпроси за неща, които са ви интересували тук последните няколко седмици, когато сме говорили по различни теми от икономическата дипломация. Миналата седмица ви бях помолил един филм да гледате за брюкселския бизнес, т.е. там как се проектират корпоративните интереси на ниво администрация на Европейския съюз, Европейска комисия и лобиране при вземане на решения. Надявам се и оттам да ви е провокирало нещо да мислите по тази тема. Така че имате сега в момента възможност да задавате въпроси или ако се притеснявате да ги задавате, ги напишете в чата. Иначе аз бих помолил господин Иванов да ви така малко менторски да ви даде съвети във връзка с вашата професионална реализация по-нататък. Той сподели, че очаква от вас да бъдете лицето и гласа на България в международна среда. Аз също ви го пожелавам и дано това да се случи, защото наистина България има нужда от добре подготвени кадри. Аз самия съм преживял мисия Лондон на гърба си. И мога да ви кажа, че мисия Лондон не е. Мисия Лондон не е художествена измислица, мисия Лондон е базирана на истински факти и реални лица. Има само някои такива пикантерии вътре в филма, които са художествена измислица, но има много неща, които аз съм ги видял в случаите си в Лондон, посолството ни в Лондон. Абсолютно е така. Аз съм виждал доста дипломати. Не искам да кажа, ще ви кажа един дипломатически вид, който научих миналата седмица, пътувайки с президента Радев до Естония. Един стар югославски дипломат, който е доста опитен. Знаете, Югославия е била независима държава и председател на независимите държави и те имаха югославски паспорт някога, между другото, е давал най-големи възможности да пътуваш по света. Нито един друг паспорт, дори американски или на която и да е друга държава на времето, не е дал толкова възможности, колкото югославския паспорт. Та, въпросният господин дипломат точно в Брюксел, на една среща едно малко момиче му задава въпроса. Господине, а вие какво точно работите? При което дипломата отговорил,
Виж, моето момиче, аз не съм тук да работя, аз съм тук да бъда. Горе-долу това отговаря всякакви... отговаря до голяма степен на начина, по който старата дипломатическа общност представлява държавите ни от Източна Европа, понякога по света. Смешно е... да кажа, че имаме въпрос вече. Супер, супер. Кирил Цеков те пита, след като посолство на САЩ не финансира Американска търговска камера, кой финансира Американска камера? Има ли членски внос? Абсолютно има. Като той е диференциран първоначално преди 3 години, преди аз да дойда, членски внос беше еднакъв за всички. Нещо доста типично за нашите ширини. При което си представлете, компания като Microsoft плаща 1200 лева и компания, която е българска, с много по-малки приходи, само да ви кажа, годишният оборот на Microsoft е 140 милиарда долара. Това е 3 пъти брутния вътрешен продукт на България. И когато имаш и за една такава компания, и за една огромна корпорация еднакъв членски внос, съответно, нищо хубаво не се случва, защото ти трябва да обръщаш еднакво внимание на тях, тъй като те са платили една и съща сума. Това просто е невъзможно, когато имаш 350 компании. Така че обяснявам ви идеята за диференцираната ставка. Това, което направихме, направихме диференцирана ставка. Основните ни приходи, около 90% идват от този членски внос, и който се плаща основно от големите корпорации. А те имат най-голям дял в този членски внос. Разбира се, като българска компания, вие може да сте член на AmCham, но ставката ви е съвсем различна. Тя не е на тези нива. И по този начин, при тази диференциация, за първи път сега, дори по времето на коронавируса кризата, ние събрахме повече членски внос, парадоксално е, отколкото за всичките 25 години. Ето ви пример, но миналата година, когато нямахме корона, около 20% от приходите ни бяха от събития, където имаме спонсорство. Като идеята ни е да разширяваме този процент, за да балансираме своите приходи. Така не е обаче с всички търговски камери. Повечето европейски камери са финансирани и от техните правителства. Някои от тях постигат почти до 40%. Само че когато правителството ви дава пари, вие се превръщате в придатък на правителството и, да кажем, заради някаква конюнктура, например, не може да критикувате корупцията, защото, да кажем, партията, която е на власт в България, е много добре с партията, която е на власт в някоя друга държава. Не знам дали ме разбирате, но точно за това не желаем да взимаме никакви средства от американската държава и американското посолство. Не знам дали отговорих на въпроса. Сега разбрахме защо Германската търговска камера тук или нейният вариант в България не критикува толкова, колкото критикувате ви. Това го казвате вие, аз нямам право да го кажа. Знам, затова си го позволих. Но ви казвам и още нещо. Например, ние, само ние, не може да критикуваме, защото тогава ще ни обвинят, че кажат, вие пропагандирате само американските интереси. Вижте, посолството работи за интересите на Америка и няма нищо лошо в това. Само че ние трябва да работим и за българските интереси, ако ме разбирате какво ви казвам. Ние сме американска, AmCham България, не сме AmCham Америка. Така че моята роля, аз доста често се виждам както с посланичката, така и с търговското аташе, с Legal Advisor-а, с политическото аташе. И аз това им го казвам в очите. Те могат да говорят с нас, но ние по някои неща ще ги подкрепяме, но някои неща просто ще им казваме, не може това да го правите, защото смятаме, че то не е много в наш интерес. Ние няма да тръгнем директно срещу тях, но имаме този избор. Но, например, за германската камера, тя е най-голямата като бройка на компаниите, като Германия доста инвестира в България. Те са около 450, ние сме 350, ние сме двете най-големи камери. Но когато става дума за върховенството на закона и борба с корупцията, ние се опитваме да ги привличаме и тях, защото в противен случай, ще кажа, че това само американците го правят, а така когато дойдат двете търговски камери, които представляват повечето компании от международния бизнес,
гласът ни ще бъде чут много по-силно. Така че търсиме такива партньорства и наистина сме по-независими, но не можем сами да го правим. Трябва да имаме партньорство и с останалите. Това е по този въпрос. Вече имаме втори въпрос. Радвам се. Това значи, че на някой поне нещо му е харесало. Сигурно всичко им е харесало на колегите. Чак всичко, не е нужно да им харесва. Аз искам да видя и критични въпроси. Не е само. И този, между другото, имаше и наистина и елемент на критика, или поне на желание да се запознае как се случват нещата, което е супер. Давай, Дани. Деница Кирилова пита, какви са органите на камерата и какви права имат членовете? Да, значи органите на камерата са, най-висшият орган на камерата е Общото събрание. Имаме закон за NGO-тата в България. Общото събрание решава основните неща. Не можеш да промениш устава на камерата без да им да свикаш Общо събрание. Камерата се ръководи между общите събрания от борд, който е избран по много демократичен начин, и тук последните 3 години се опитваме и това да променим. Демократичен е, защото даваме възможност, между другото, супер добре се получи тази промяна, която направихме, защото в момента може да си направим избори, макар че има корона криза. Ще ви обясня какво се случва. Борда се избира от всички членове, имат право само на един глас, независимо дали са за големи корпорации или малки, ето ви е демокрацията, независимо, че едните плащат по-малка сума, другите по-голяма, ще да бъде изключително несправедливо, ако го направим по друг начин. Обявяваме кога ще имаме общо събрание за избор на борд, даваме един месец на кандидатите за номинация, а не както преди, в последния момент се явяват едни хора, които никой не познава и изведнъж ги избират, както между другото повечето организации, които са с изборна роля, като започнем от футболния съюз и завършим с федерациите по различни видове спорт и се свърши с някои казионни организации, се случва. Тук имаме един месец хората да се номинират или да номинират други. След това имаме един месец, в който хората се представят, в този случай по видео, и казват каква платформа ще имат. И след това имаме един месец, в който хората решават за кого искат да гласуват, като могат да гласуват онлайн или да си изпращат бюлетините по пощата. Накрая, Общото събрание, което е върховния орган, просто препотвърждава избора на всички членове. Направихме всичко това, защото преди членовете на борда се избираха с само 30% участие на всичките ни членове. В момента този процент е дигнат до почти 2/3. И така изборът е доста повече демократичен. Тоест, върховния орган на Общо събрание, между общите събрания, камерата се управлява от борда на директорите, където горният изпълнителен директор, в това мое лице, организира бордовете, аз имам право на съвещателен глас, също и търговското аташе на Американското посолство, ние нямаме право да гласуваме. Тоест, ние може да препоръчваме какво искаме да стане и да препоръчваме някои неща, но гласуването става от тези 12 души. Между тях са, например, Citibank, Cisco Systems, Oracle. Преди години аз съм бил член на борда като изпълнителен директор на Microsoft. Вътре има PricewaterhouseCoopers, фармацевтични компании от най-големите, въобще компании от енергийния сектор и така нататък и така нататък. Това са двата върховни органи на Американската търговска камера и ви обясних как протича изборния процес. Дани? Благодаря ви. Правата на чиновете ще ги засегнем ли? Значи, членовете имат еднакви права, като се започна от това, че всеки има право на един глас. Между другото, не си мислете, че 43 камери или 150 в света, които имат амчамове, имат еднакъв устав и еднакви права. Виждали сме всичко, а когато правихме тези промени, аз съм виждал, например, в някои от държавите, ако си голяма компания, имаш право на повече и плащаш повече, имаш право на повече гласове. Какво да ви кажа? Това е... Не смятам, че е демократично, така че всяка камера си има своите правила и ние може да сме доста свободни в това, което правим. Правата на членовете, всеки може да стане член на AmCham.
но не приемаме бивши политици или настоящи политици, както и компании, в които участието на държавата, на българска държава е над 50%. Защото в противен случай може да изкривим цялостния изглед на камерата. Членовете, разбира се, могат да задават въпроси, могат да инициират инициативи и това го правят през комитетите, които са по индустрии, т.е. бизнеса, тъй като имаме поне представени 6 или 7 индустрии, не може те да не са обединени по някакъв начин в комитети. По този начин ние даваме възможност да се работи по конкретни точки за конкретната индустрия, а не просто общо да се превърнем в камера, която организира само, аз го наричам това, на английски се казва wining and dining, т.е. пиеме вино и ядеме, основно кетеринг, може да ставим кетеринг компания. Това не е нашата идея. От тези комитети проистичат, разбираме какви са проблемите по индустрии, оттам мой колега Дани, работейки с тях и моя колежка, която отговаря за комитетите, се опитваме да направим препоръки към правителството. Това се наричат policy recommendations, с които влияем и даваме своето мнение за определени закони. Опитваме се, когато се внасят промени в законодателството, да видим дали това не създава пречки на бизнеса и доста често виждаме подобни неща, особено сега, когато се въведе това законодателство във връзка с коронавируса, но не само. Въобще българското законодателство е едно от най-променените законодателства. Не знам дали в света, но в Европа определено сме лидери. Вижте, няма нищо хубаво в това. Не казвам какви са промените. Просто не може да имаш промени непрекъснато и за всичко. Защото дори да не са лобистки промените, всички знаем, че човек не може да прави бизнес в една непредвидима среда. Точно това е един от проблемите на България и това ние го критикуваме доста остро. Това е като отговор на този въпрос. Ако мога аз да се включа с един въпрос. Разбира се. Вие споменахте, че понякога сте на различни позиции с посолството на Съединените американски щати в София. Да. Това е малко провокативен въпрос, но Съединените американски щати при предишния американски президент имаха така, интерес от разработване на находища на шистов газ в България. Тоест някои американски компании имаха интерес от разработване на находища. Шеврон, по-точно. Шеврон. Дали по някакъв начин Американската камера в България е била ангажирана в сондажите или в лобирането по някакъв начин за тези проекти? Малко по-такива въпроса, доколкото... Защо да не е про? Точно такива очаквам. Това се е случило преди мене, да ви кажа честно. Аз съм и главен изпълнителен директор от май месец 2017-та. Т.е. 3 години и половина. Това е било преди това. Вижте, ето просто по подобен начин ние, важно е мнението на хората, но искам да ви кажа, че по принцип индустрията на добив на материали, на инертни, на изкопаеми горива и на природни богатства не е най-популярната индустрия в света. Понякога тя дори е по-непопулярна от някои други индустрии, които, забележете, са по-вредни за околната среда, отколкото тази индустрия. Тя, така да се каже, го отнася. Факт е, че изкопаемите въглеводороди, както наричат газта и нефта, добива им не е най-чистата индустрия, но във връзка с това, че запасите се изчерпват, добива на шистов газ е може би една от единствените алтернативи, ако, разбира се, човечеството не премине изцяло на друга технология, която виждаме все повече и повече да се случва. Аз не съм експерт, но понеже Дани е бил в минната камера, той може да каже сигурно повече от мен за това дали камерата лично лобирала за Шеврон или не, и дали те са били член. А Дани, може би ти знаеш повече от мен. Само ще добавя, че насоката за развитие на проучвания, защото то дори до проучване се стигна на шистов газ в Северна Североизточна България,
гарантираше частична или изцяло енергийна независимост на страната. Тъй като знаете, че на 95-98% в момента от ползваната енергия, газ и ядрено гориво, идва от един източник. И това беше един на началото или опита за начало на един процес, в който се беше ангажирала както Американската камера, така и Българската минно-геоложка камера, като възможността да привлечем инвеститор с доказана репутация като Шеврон си заслужавало тогавашните усилия. Общественото мнение и политическото решение след това наложи мораториум върху подобен род проучвания. И по този начин ни остави в зависимост от един източник. Значи, помислете си защо. Помислете си защо. По принцип, аз ще ви кажа нещо. Моята майка е украинка, аз съм роден в Минск. В момента виждате какво става там. Защо си мислите, че Белорусия и Украина се протестират хората? Знаете ли, единствените славянски народи, които харесват Русия, са тези, които нямат обща граница с нея. Или както казват, посетете Русия, за да не ви посети тя. И казвам ви го чисто сърдечно, като човек, който е наполовина българин и наполовина украинец. Ние не се замислиме за това. Ние имаме една носталгия, която е преексплоатирана от хората, които имат паричен интерес Русия да продължава да контролира енергийния пазар. Това е истината. И нека да ви кажа повече. Аз самия съм завършил руска гимназия, говоря руски сигурно по-добре от български и английски. И това е първият език, който съм научил в живота си. И имах една идеалистична представа за Русия, когато за първи път отидох в Москва след промените. И много бързо ми я избиха, да ви кажа. Много бързо. И това, което в момента се случва, е, че Русия не развива никаква друга икономика, освен добива на минерални ресурси. И това за тях е ключово. С това, че липсва демокрация, с това, че липсва пазарна икономика, самите руснаци и богатите руснаци не вярват на държавата си. Когато кацах в Москва и се качвах на такси, първата работа, която ме питаха, е как да си купя имот в България. Казвам ви го директно. И ги питам, добре, как се развива вашата икономика? И те ми казват, ами докато има какво да купаят, всичко ще бъде добре. В момента, в който свърши, всичко ще се срине. За това говорим. Така че шистовия газ го отнесе, но не само той. Вижте, добива на злато, като тръгнете всичко, заради интересите на някой друг. Знаете ли, че аз съм живял в Англия и плащането ми на сметката за гъста е била за една къща, която е може би 400-500 квадратни метра, може би и повече, беше по-малко от 140 лева на месец. А опитайте тук да намерите газова компания, от която да си купите газ и да отоплявате къща 500 квадратни метра за тази сума. Никога. Причината е, че някой иска да има такъв монопол, защото изкарва добри пари. Това е истината. И тук прекрасно мога да се говори, и най-хубаво е да се говори не директно, най-хубаво е да се създаде пиар кампания, колко е вреден за природата, изобщо време за природата, нека да ви го кажа. Не съм много дипломатичен понякога, но ситуацията е точно такава. И в момента какво се случва? Защо Америка толкова... Значи Америка в момента държи да има диверсификация, да има и други източници по тръбите, които строим. Защото ефективно ние мислим, че ги строим за нас. Не е вярно. Нашите политици мислят така. На практика ние бламираме една държава като Украина, която се опитва да се бори с Русия, като даваме възможност на Русия да премине през наша територия. Вижте, те спряха Германия със Северен поток, което е доста по-голяма икономика, ще разрешат руснаците да бламират цяла останала Европа, като използват България като плацдарм. Няма как това да стане. И така че шистовия газ е всичко от част на една много силна в тази държава. И е много лесно да влезеш главите и сърцата на българите, когато говориш за освобождение и за други неща, които са ни много, много близко до сърцата. Това е, за съжаление, историята. Аз съм я научил по трудния начин. Познавам руския народ и руската литература, може би много по-добре от много други хора. Уважавам руския народ, но не уважавам това, което правят техните лидери в момента. Самите руснаци не ги уважават, разбирате ли?
До там сме стигнали. А ние сме ги уважаваме повече от самия на руски народ. Това е ситуацията. Не знам дали бях малко директен, но това ви го казвам. Откровено директен бяхте. Благодаря ви за това, защото точно този казус с шистовия газ позволи реактивиране и така развитие на този тип клетки, както ги наричаме тук, в полза на руска пропаганда и въобще в защита на други интереси. Получиха се още няколко въпроса, Дани, не знам дали... Дано да има по-труднички. Има. За мен най-труднички е как бихте мотивирали хората да и насърчили младата аудитория да се занимава с политика. Това е за мен най... За мен лично е трудно вече да мотивирам младите хора да се занимават с политика. Не знам вие от гледна точка на бизнеса как ще ги мотивирате. Има един въпрос, свързан с това. Аз също щях да ви питам, има ли възможност за студентски стажове при вас и какъв е пътя, по който може младите хора да се развиват и да в някакъв момент да се включат към вашия екип? Има също един въпрос за организации като Америка за България, но всъщност САЩ инвестирали в български фирми на местно ниво. Дали тук Съединените американски щати като държава, те не са инвеститор? По този начин американски компании инвестират. Може би вие ще отговорите по-точно на този въпрос. Три въпроса имаме, така, два от които са по-мотивационни, третия е свързан с конкретното американско участие в български фирми. Значи, супер. Явно сме предизвикали поне малък интерес, гледам. Виждате ли колко е важен човешкият контакт, а не да минеш... Между другото, аз мразя Microsoft PowerPoint и както видяхте, трудно ми е да използвам AutoCue и презентации. Защото самата презентация обсебва това, което искаш да кажеш и на практика нищо не казваш. Особено ако не си е правил ти. В този случай е точно така. Ще ви кажа нещо за стажовете. По принцип, трябва да знаете, че първо има студентски стажове, както в Американското посолство. Така сме имали винаги и по един интерн и при нас. Значи, с удоволствие искаме да продължим тази програма. Просто вижте какво се случва в момента навън. И за съжаление, сега не е най-добрата икономическа ситуация, в която може да си позволим да имаме интерн, но съм сигурен, че ако има интерес от някой от вас, Дани е правилният човек да започнете един разговор. Той може да ви покани на някои събития, за да разберете какво по-точно правим в конкретика, а не просто така. Един човек тук идва и казва, че той ще преобърне света и хората смятат, че това прави AmCham. Хубаво е да видите и трудните неща, как оперативно се правят, за да видите дали това ще ви е полезно. Това, което направихме обаче, почнахме да работим по-близо с Иво Константинов, търговското ни аташе в Щатите. За съжаление, това всичко е... Той, между другото, идва от бизнес, не е политическо лице. По принцип, хора, които идват от бизнеса или които са завършили специалността, тъй наречените дипломати от кариерата, са доста по-полезни. Искам да видя най-накрая България да има първи дипломат, който да е дипломат от кариерата. За съжаление, такова нещо много отдавна не се е случило. Но, вижте, всички казваме, че не обичаме корупцията и всички казваме, като дойдеме в... ако отидеме в политиката, изведнъж всички забравяме за това. Ние имаме национален, който е хубаво, че го осъзнаваме, но е хубаво и да го промениме. Ако сте чели един роман, който е за Сулейман Великолепни, казва се Харем, препоръчвам ви го да го прочетете. Там има една история за Отоманската империя и нейния златен век и как тя загива, защото някой измислил корупцията. За съжаление, този австралийски автор казва, че корупцията е измислена от българин, който е бил велик визир. Не знам дали това е исторически факт, но виждайки как добре се справяме с тази част, може би човека има право. Но ви го казвам за това, че политиката, казвате мръсна работа, всичко останало, няма кой да промени тази мръсна работа, ако не сте вие и ако не сте младите хора. Аз моята песен съм си изпял вече, но вие, които идвате, наистина трябва да го промените. Моите дъщеря е на вашите години. Много вярвам, че занимавайте се с политика и се опитайте да бъдете
честни колкото можете. Истината е, че за политиката и демокрацията не е най-доброто нещо, не е може би много чиста работа, обаче демокрацията е единственото най-добро нещо, което е измислено, това го е казал някой друг, не аз. Известен човек е бил. Така че корупция има навсякъде по света, не се заблуждавайте, и то особено в политиката. Въпрос е тя да бъде ограничавана и въпрос е тя да бъде направлявана към да върви надолу, а не нагоре. За съжаление, хората, които гласуват, не са тези, които са най-образованите. И ролята на политиците много зависи тяхната роля от техния вътрешен морал, ценностната система на един човек. Ако се опитваме да я променим ние като българи, където ценностната ни система да ви я каже каква е, важно аз да оцеля, не другия, защото 500 години или 700 години сме били под нечия друга зависимост, затова мразим държавата, затова не обичаме да плащаме данъци, то е в нашото ДНК, това е на генотип. Но ние сме добри, ние не сме добри в нито един отборен спорт, нека да ви го кажа. Единственият, в който сме добри, е волейбол. И знаете ли защо? Защото правилата на играта са три пъти подай преди да забиеш. Правилата на играта. Трябва да създадем нашите правила на игра и да се опитаме да спазваме тия неща, три пъти подай и един път забий. Защото ако политиците поне малко променят тази ситуация, която виждаме, и за тях ще има повече, и за държавата, и за хората. Човек трябва да мисли в такава посока, прагматично, а не само да робува на някаква ценностна система, която в много случаи, като се прибере вкъщи и си отвори хладилника и няма какво да яде, забравя веднага за нея. А за съжаление, това е, аз бих ви окуражил, но всеки ден се поглеждайте сутрин в огледалото и си казвайте дали сте същите, каквито сте били. Дори да станете министър-председатели или министър-председателки най-накрая, да имаме и жена министър-председател, поглеждайте се сутрин в огледалото, много е освежаващо да ви кажа. Мъжете като се бръснят, жените като се гримират, хубаво е да се погледнете и да се зададете само един въпрос. И то е, останал ли съм същия човек, който съм бил? И ако и си отговорете честно на него. Няма да ви казвам повече. Това е. Благодаря ви. Това наистина беше много ценен съвет накрая, което казахте. Нека вашите студенти да се обърнат към Дани и да пращайте си, ако някой има желание за стажове и за такива неща. Ние, разбира се, ще прецениме да ги има подходящи места, кога ще дойдат, как точно ще го направиме. Ще бъдем отворени за диалог. Не казвам, че още утре ще наемем някого, но е хубаво да имаме контакт с хора като вас, определено. Благодаря ви за тази възможност, която давате на студентите. И само за последния въпрос да ви напомня за... Нямам представа за какви са ви отношенията с Америка за България. Това е различна организация. Тя ще ви каже. Нямам проблем. Да. И за инвестициите от американска страна в български фирми на местно ниво. Не знам дали имате такава информация за български фирми. Ще ви кажа всичко. Въпросите са смислени. Въпросите ми показват, че хората са с отворени очи и уши. Въпросите са, също ми показват, че има нужда да комуникираме повече. И то не ви говорят само за политики и за други неща, а за чисто как бизнеса се случва, специално в иновативната област, и как се стартира, как се започват новостартиращи компании, което е изключително важно за държава като нашата. Начинът на инвестиции в български компании, по принцип се инвестира, дори американските компании не инвестират в български компании. Това, което се случва е, че точно за това има фондове за рисков капитал, които, да ви го обясня по-разбрано, които инвестират специално капитал, който те могат да си позволят да го загубят. Тоест от 80 компании, ако имаме 100 компании, те губят, но от едни 20 печелят и си възвръщат парите. Никоя държава не инвестира в частен бизнес. Могат да инвестират в фондове за рисков капитал, могат да инвестират, като, например, в Израел имат Israel Innovation Authority, които обаче работят на същия принцип. Те, например, подпомагат малките си компании, които отиват да работят в чужбина и основно в щатите, като им дават по 1 милион долара.
И голяма част от тях ги губят тези пари, но тези, които успеят да си развият бизнеса, ги връщат дори с лихвите. А това е начина. Америка има много програми, разбира се. Едната от тях е Select USA, в която те инвестират в правна помощ и въобще всякаква помощ на компании да идват в Америка. Имат също така една агенция, която се казва Trade and Development Agency, която прави feasibility studies, т.е. оценява бизнеса и всичко това е за сметка на американската държава. Имат, разбира се, и Exim Bank, която доскоро беше затворена. Те я наричат сега по друг начин International Finance Corporation или нещо друго. Подобно беше. Дани, ще ми помогнеш, ако съм се объркал. Те, например, дават заеми с много ниски лихви, когато бизнесът излезе в чужбина и се прави joint venture с участие на американска компания. Между другото, Банката за развитие в България би трябвало повече да инвестира, отколкото Exim, но това не е точно така, както знаете. Другия въпрос беше свързан, някой да ми припомни какъв, понеже бяха поне три въпроса. Ми припомни някой. Говорихме за инвестиция. Америка за България. Америка за България. Не е уникална организация. Подобна организация има и в... се опитвах да направя паралел, да видя други държави. Например, отново ще дам за пример Израел, защото там инвестициите на Америка на година са 33 милиарда долара, само да ви кажа. Те имат една организация, която се казва Bird Foundation и тя е много подобна. Но Америка за България е създадена от тъй наречения Peace Corps. Peace Corps е организация, която корпуса намира, която работи за, и дава средства за справяне с корупцията, с повишаване на знанието за демокрацията и подобни неща, когато държавата не е член на Европейския съюз, например. Тази организация, след като страната стане член на Европейския съюз, се преформатира и средствата, които беше акумулирала, защото те имаха дори своя банка, се прехвърлиха в Америка за България. И Америка за България сега фокуса и е повече в посока на благотворителност, на CSR инициативи, подпомагане на културата, отколкото в бизнес начинания, макар че ето те имат така аспирации в областта на иновациите и наскоро подпомогнаха една делегация, която отиде от български предприемачи в тъй наречения Innovation Center, който е създаден в Силиконовата долина и където да се представят български стартапи. Една инициатива, която тръгна от нас, но не сте чули, защото други хора я обсебиха, но няма нищо лошо. Всички трябва да работим за това, независимо кой държи инициативата, това няма значение. Важното е да се рекламираме и да работим в тази посока. Америка за България е наша партньорска организация, ние не сме в никакъв случай конкуренти, те са и член на AmCham, но тяхният фокус е по-скоро в културата и корпоративната отговорност, отколкото в подпомагане на бизнеса. Могат да участват в някои неща, но това се случва много-много рядко. Това е за да отговоря за Америка за България. И може би имаше още един въпрос. Може и да ми го подскажете. Доцент Ралчев ги обобщи в предишната част. Този беше по-специфичния. Само бих допълнил, че Америка за България за последните 20 години инвестира по 20 милиона лева на година. 20 милиона лева на година, да. В точно такъв тип проекти, които Петър сподели. Сега, между другото, Дани, аз малко не го представих, но Дани е доста опитен PR специалист. Той самия води и организира лекции на доста други PR-и. Не го гледайте, че днес не е с костюм и вратовръзка, което рядко му се случва, но в петък се случва. И нямаше представа, че ще го покажем и него днес, но и това се случи. С него може да комуникирате много неща, свързани с PR комуникацията, с неща, които ви интересуват в тази област, какво по-точно правиме в Twitter, какво правиме в LinkedIn или в Facebook, както и в Twitter сме доста активни и в LinkedIn бих казал, ние нямаме Facebook страница, така е решил борда ни, понеже смятаме, че Facebook е повече за, аз го наричам това, знаете ли как, електронен лексикон. Той е повече за клюки, отколкото за нещо друго. Шегувам се, разбира се.
дори и аз трябва да призная, който идвам, имам само 50 приятели във Фейсбук, почти за около един от първите акаунти имам там, който друго направи за мен, забележете. Трябва да призная, че това е си е станала една абсолютно силна социална медия, която не трябва да се подценява и може би трябва да се замислим в тази посока. Имаме ли други въпроси? Ами нямаме други въпроси за момента. Аз мисля, че така и с времето малко попрекалихме с вашето време, да не ви отнемаме по-скоро. За времето за вас е радост за мене, да ви кажа. Първо ви благодаря изключително много за поканата. Благодаря за въпросите, за интереса. Ако аз не говоря с тези хора, които ще бъдат бъдещите хора, които ще представляват тази държава, надявам се, силно се надявам, те няма как да го знаят това. Все пак чувствам и съм във възрастта, когато искам повече да споделям, отколкото мога да направя нещо ново. Така че за мен този контакт е изключително важен. Уважавам всеки един от 26-те човека, които са дошли, за което им благодаря изключително много. И съм отворен винаги за комуникация. Искам да продължим това, даже този диалог. Помислете, вие говорите и за Брюксел, за лобистките фирми там. Между другото, точно такива са членовете на AmCham в Брюксел. Т.е. лобистките кантори на големите американски компании. Ние, разбира се, може да развиваме тая тематика, но то се превърне по-скоро в лекции, отколкото в представяне, което аз не искам да комуникирам. Но и с вас, ако имате нужда от някаква информация, която за да може да я подредите в някакъв карикулъм, който да дадете на вашите студенти, извинявайте, че използвам английски думи, т.е. в учебна програма, така да го преведа, и имате нужда от консултация с нас, аз и Дани с удоволствие ще ви свържем. Благородно е това, което правите. Благородно е, че в България университетите все още се борят. Аз тук имам какво да ви кажа и за академичната автономност и за това, че университетите ни трябва да са ранкирани по-нависоко. Някои държави от 56 университета, мисля, че имаме, са си оставили само 5, но те са в топ 500 и тогава децата ни няма да ходят по чужбина, а ще стоят тук и ще получават едно от най-добрите образования. Трябва да мислим за тези неща. Похвално е, че каните, с удоволствие бих помогал някои от нашите членове на борда да дойдат да говорят също, защото аз не съм само аз, имам 12 души борд, който може да бъде гост-вектор и бих ви стимулирал да мислим в тая посока. Дани е правилният човек, да подберем правилния, интересният човек точно за вашите студенти. Така че нека да държим вратата отворена. Още веднъж ви благодаря, че сте се сетили за нас. Значи някъде нещо сте видяли, че съществуваме, защото някой път ми е трудно и съм се уморил вече да обяснявам кои сме и какво правиме. Дори на мен, който имам толкова много енергия, не ми стигат силите да повтарям едно и също нещо доста пъти. То е и досадно понякога, но желая хубав ден, бъдете здрави, използвайте технологиите и се надявам скоро да бъдете заедно. Обещавам, че ще дойда на живо, когато при първа възможност. Благодаря ви и аз още веднъж наистина за отзивчивостта и за това, че споделихте толкова много неща с моите студенти. Мисля, че те ще направят анкета с тях анонимна след това. Мисля, че те ще го оценят подобаващо високо. И си оставам възможността, разбира се, за бъдещи срещи и ваше участие в различни предмети, учебни дисциплини, по които също ще се срещаме с студентите. Може ли да споделите техните отзиви? Това е изключително важно, всички корпорации се прави на той, който е правил представянето. Примерно, искам да имате въпроси, като говори много, забравя кой му е зададения въпрос. Е, такива неща се уведете също. Добре, ще ми направя една такава. Добре, трябва да си знае слабите страни, разбирате ли? Не е хубаво да знаеш само хубавите. Желая много хубав ден на всички и благодаря ви, че бяхте с мен и с Дани. И ви пожелавам да бъдете здрави сега и да минем по-бързо през всичко това. Чао! Да, бъдете здрави и всичко добро ви желая. И аз така. Довиждане. Всичко добро.